ได้เบอร์โซ Не весели града. После ще гледам. Трети ги малко, бе, ви... Thank you.
Къде е Натан? Дай, биве, коко! Ei! Ah, tá.
ゼマイ。Другите как? Вода же в карте. Они? Не, ничего. Так, чеку сними. Лошу. Чисти! Браво. Само така да целич. Извън вратата. Ебать, смена-то. Пазе. Тичи, тичи. Что в тече бе? Zemai! Ай, смело бей!
Какво ги гледайте? Калуян ли това бе, да? Що ни я бе, бе? 17 номер. Стояни мутни. Топка гледайте. И как ми стърваха пък. Вземай я! Thank you.
Взема и ни дегля. Срещай ги и как е стат. Браво! Браво! Само извън вратата ще вкарвате. Thank you.